Здравейте! Привет от този прекрасен плаж, в този прекрасен зимен слънчев ден. Така, днес реших да ви посветя една тема, свързана с силните жени. И какво представляват силните жени? Как може да ги разпознаете? И как силните жени могат да променят живота на един мъж и собствения си, разбира се, по много необикновени начини. Така, първо ще започнем с това, какво е една силна жена. Какво представлява тя? Тя е една стихия, която няма спиране. Тя е въплъщение на нещо, което е неописуемо, бих казала, защото силната жена, тя не се ражда, тя става такава. Тя се превръща в силна. И това прави нейният живот, начина и на живот, изборите, които прави, също и взаимоотношенията, които оформя с хората около нея. Защо става силна или защо избира да бъде силна? Това е много важен въпрос, който ще уточним. Тя става силна, защото осъзнава, че цялата сила, която й е дадена, е в нея. Тя не е някъде вън от нея. И тя го осъзнава това, като забелязва, че въпреки многото трудности, препятствия, несполуки, тя успява да се изправи и да продължи още по-силна, още по-убедена, още по-неспирна, така да се нарече. Тя е една стихия, която трансформира всички около нея. Превърнали се в силна жена, тя се превръща в стихия. Тя не може да е със слаб мъж, не може да търпи слаби жени, защото за нея жената трябва да е силна. Слабите жени, те са слаби с причина. Силната жена е силна пак с причина. Не осъждам нито едната, нито другата, но в моя случай, по мои наблюдения, осъзнавам, че колкото една жена е по-силна, по-независима от мъже, обстоятелства, семейство и така нататък, толкова повече живота ти става инспириращ, трансформиращ за нея, за близките й. Защото тази сила, която тя придобива с времето, тя се предава и на хората около нея. Защото те попиват от тази сила, като са в нейното присъствие. Те се вдъхновяват от тази сила, която тя има. Те са очаровани от начина и как се справя с трудностите в живота си, как ги преодолява и как става още по-силна, още по-магнетична. И как тя привлича всичко в живота си по един много специален и много различен начин. Как да разпознаем една силна жена? Тя се личи от километри, бих казала, защото присъствието й е много запомнящо се. Цялото й присъствие е просто изградено на това, че тя е свободна. Свободна е в съзнанието си, в мислите си, в действията си, в чувствата си. Тя е абсолютно автентична. Тя не се поддава на манипулации, тя не се поддава на игрички. Тя просто е себе си и иска хората да я видят такава каквато е. Сурова, истинска и силна. Защото това е нейната сила. Нейната стихия е да бъде силна. И такива жени има много в днешно време, бих казала. Стават все повече, защото просто живота ги оформя да са такива. Поради ред причини. Най-вече влияят връзките. Връзките и несполуките, така да се каже, но
по-голяма роля играят връзките. Бих казала, за да стане една жена наистина силна. Така. Здравей, миличка! Здравей! Вижте, едно хубаво кученце Гала. Дойде да ме види. Едно хубаво кученце. Малко ми прекъсваш видеото, миличка моя. И тези силни жени, които са навсякъде около нас, те са вдъхновяващата сила. Те са стихията, която Бог е вложил в жената. Бог е направил жената да е силна. Не е направил да е слаба. Той е направил да е силна. И защо е направил да е силна жената, Господ Бог? Защото Той иска от нея тя да даде нещо. Нещо да промени. Нещо да извиси. Нещо да трансформира. И такива жени, те са магнетични, обаятелни. Те са великолепни. И тези жени искат винаги най-доброто за себе си. Затова са и силни. Защото не се примиряват. Не се примиряват с посредственост, не се примиряват с манипулации, не се примиряват с лъжи, не се примиряват с обстоятелства. Не. Те ги създават сами. Те са тази стихия, която сама определя своята роля в този живот. И тя осъзнава, че нейната роля е огромна. Защото ѝ е дадена сила. Затова е и силна жена. Защото има тази сила. Тя няма как да е по друг начин. Няма как да е друга. Тя или е силна, или не е себе си. Да, миличка, Галата, спокойно, просто си правя видеото. Така. И тези силни жени, те са много взискателни. Също към себе си и към околните. И това е катарзисът, катаклизмът, катализаторът, който променя околните. Защото те изискват. Те, както казах, не се примиряват, не се огъват. Напротив, огъват се, но не се чупят. Защото като си силен, ти знаеш, че единственият човек, на който можеш да разчиташ, си само ти единствено. Никой друг. Защото тази сила да създаваш живота си е само и единствено в теб. В никой друг. И те го осъзнават това много добре. И за това са силни. Защото са убедени, че променят живота си към по-добро с действията си, с постъпките си, с мислите си, с чувствата си. И по този начин променят и света, хората около тях. Силните жени в днешно време доста страдат във връзките си, защото като цяло силни мъже почти няма. Защото силните мъже искат слаби жени. Тихо, моля те, не.